Ела тук. Ела, айде. Айде, хубавицо, ела тук. Айде, хубавицо, да идеш и ти. Айде. Не дей си игра. Гладна ще стоиш, ще те прибирам. Няма време да си играя много. Айде тук. Айде на манджата. Айде, ела тук. Топчо, хайде. Хайде, маниките. Айде. Айде да иди. Топчо, ела тук. Ти бе. Ти бе. Маник. Ти бе, маник. Ма ти не дей идва към мен. Искам да те снимам. Топчо. Ела тук. Айде, ела, Топчо. Ела тук. Ах, мамо, как? Айде. Само ти ли остана тук? Само ти ли остана тук? А? Кой се облизва? Елате тук. Айде тук. Там ще ми заборите саксият. Айде тук, елати. Айде, маник. Топчо ти пак си на мъркуча. Отиш ма съборите. Не там. Елате тук, маник. Анди, не. Топчо.